Клеопатра и така нататък. И Нефертити. Да, Да. да. Ама говорим за египтяни да ползват тези имена. Не за някой тук в Европа или в Америка. Не, в България се ползват. Горе в махалата има няколко нефертитета. Добре. Може някаква Клеопатра да има. Барлиго. 100%. Добре, пригответе се да паднем. Не, бе, Зик сапорт е супер силно, бе, какво се правиш? Да видим. Сезо, нямаш нищо против да ти открадна някой кил, нали? Абе, кради му кикиловете и фарма му кради, всичко му вкради. Да, ама аз ви чекам да кажеш да. Сезо! Не, нещо против, няма, взимай като си. Сезо, добре. Той може да има против, ама никой не го пита. Сезо, кажи като играем двамата. Половината фарми повече, това е за мене. Така сме се разбрали. Фершера. Да. Аз бия целия демидж, той седи и там се опитва да вземе някой кил султа. Окей, значи... Ева, базикам се Сезо е плеймейкър. Сезо ги открива плейовете. Двама сме офлювало. Сезо, Опа. ти си любимия ми плеймейкър. Без теб Дестан никога... свърнаха, Марин. Никога нямаше да издадеш от Айран, нали? Да идеш в бронза. Да. Благодарение на теб, те не мога да изляза от бронза. Чай сега го инвезия, хайде. Пиши сега. Емиле, пиши но в чата. Тихо. Да ги объркаш. Но. Как ще пиши но? Тука, бе. Не е готов да пиша, но... Тука, бе, идвайте, бе, ари, бе. Прикол ти имаме. Ай, че бас сам хода, бе. Как пиши просто, значи... Гледай, AO after me, easy FB. Не, сега никой не е идвал. Оле. Easy FB. Чакай, че аз ще да умра, човек. Ти щеш да покажете си колко си стенана. Да. Че хубаво, че не ме отрапаха, човек, да тия мои хълма трапа. Го кажа, Сезо е useless, лево 1, защото отключи. Как ще съм юздес? Аз сме на Как имбус, те ето на попукаха? Подготви се психически на края на играта, трябва да имаш двойно или тройно повече демидж от него. Ако играеш добре. Какво не се знае, всяка игра на мен е така. Помагай на човека. Да, помагай му да го отрепат и двама. Иди го удари, то... Браво, Сезгин. Браво. Айде, стига му толкова, стига му. Накрая му да вземете барм. Трябваше да му го взема. Гледай сега. 3 миньона отидаха. Поне екото ще вземе. Браво. Тука, виж, Емили, това беше първата ти грешка. Първите 3 миньона ти трябва да ги вземеш. Не Сезо. Нищо. Абе, бията вече ма бие, бе. Бия! Камионите им пречат, те дребите. Мотър пейкът. Айде, готов ли си? Браво. Бягай, ще убият, бе. Няма. Бягай, ще убият, бе. Нищо не Няма правиш. да ме убия. Ако ги пуснеш към топ, Седи по-надалече, за толкова влизаш да бият. да ги заложа, бе. Чак да ги заложи. Дръпни го към топ. Дръпни го към топ. Как да го дръпна, бе, брат? И нали дърпаш? Да не сме в някакви... Бягай, ще умреш, човек. Айде. Няма. Ай, как хилва. Бахта фузи. Искам килър съм. Не так, бе. То плащна ли, бе? Оп.
Това е от седо, какво така кажа? Тихо е. Виж го майна, седи и сами. Бот, хилни. Тихо е, тихо е. Ева, бо. Всичко е ще Опа, не се ти бе, так не мога. Дедо, виж, ти имаш такива захилване, бе, бонати. трябва да... Слизам. Прикол, брат. Трябва да пуснем, трябваше да пуснете. Тук лошо Не направи, мога. трябваше да му С помогна. толкова мана единството, което мога да пусна е към смъртта. Не, имаше мана за една магийка. На магия. Няма, брат, ти замина. Няма да. Ти се нищо пушим. Вече имаме по един кил. Разделяме, както казахме 50-50. Да бе, ма не е хубаво и да разделяш, трябва да доминираш. Не разделяй вода и разделяй води. Въпрос сега на това левел абсурд. така. На този левел аз ще да съм 2-0, следващото ще да е 0-2. Нали да тези? Ти разделяме на 6 лева може да вземеш някакъв кил. На 6 лева може да се разделим нещо. Бягай умираш, бе. Залепикама, брат, залепикама. Да залепя. Ай, как се пресвърши. Взимай ги, бе. Бягай, бе. И кой ще влезе в кулата, ли? Не ми удря миньоните, бе. Удря ги малко да го Я, Виж го. после чакам. Не, къде е наредил нещата. Бий го то, бе. Бий го, бе. Аре, бий го, бе, брат, бе. Бягай. Той умре, той. Бързи. Трябва, значи оставаш се, слушай, оставаш се да умре, взимаш кила и тогава бягаш. Добре, не. Абе, брат. Можеш ми да го убим без да умирам, бе. Опитах се, Ама обаче... ти не са биш, ти някакъв такъв си диш. Как бе, не видя ли, че хвърля на топки? Фърляше, ама трябваше му по-рано с биш, ти аз с бих вече ти тогава почна тета. Ми казай като се мяташ. Ще казвам, гледай малко. Казвай, ай, мятаме се и се мятаме. Гледай малко. Гледам. Аз се бия 2 часа, ти седиш отзад, бягай ми, викаш. Гледай, че нищо няма да правим, брат. Как нищо е от нея. Я трепи ми се измъква там. Ай, би го сега, ай, ба, сам па ги бия сега. Сега сам се бия, бе. Сега ги бия, да, сега не трябва. Така. Тези трябва да бъде смъкнат до половината. Ей, как не го дръпнах? Да, бе. Ти отдалеч само е така, хвърляш им бомби. Вижте колко е. Тръпни го малко и умира. И... Така, хубаво го брекна, браво. Хубаво го брекна. Умри, бе. Браво. Нема нещо, ще умре, не се повеше. Да. Ай. О, брат, Брат, Бягай, че си умрял и се. Два удара от кулите, бе, два удара, бе. В момента, щом видя, че мастера такова... Бягай! Кошмар. Не! То го прави се. Бягай, бабут! Бах, то се е жуен, то ще ги би 2 в 1. Ето аз не намерих живота. Колко струхте, бе? Ала, човек, там кулата много ма наби гадно, бе. Трябваше да има би тази кула въобще. Аре, бе, наше. Давай, бой, бе, наше. Гледай го. Я тука, бе. Не, към не от 6. Ще ми пускам да теориш. Вземай ги миньоните. Брат, не мога ги взема всички наведнъж. Добре, ще взема половината. Аз ще ги взема, ама лека по лека, не мога ги взема всички наведнъж. Але, как ги взема? Ето мога да ги вземем. Ще ги вземи всичките, нека да не спора. Добро. Аре, бе. Брат, взимай ти, дето не мога ги вземам, не ти, дето мога.
Отде я знам кой можеш, кой не можеш. Ти си Запази мъжтичко, като в комунизма. То сби стан драка, брат. Емиле, Добре, това по- това нещо го знаеш много добре. Това се нарича приватизация, приятели. Да, какво прави? Ай бия, бе, виж 5 часа, ма. Ама не се бъде зле. Да се отдалечи от кулата. Ако само да бъде бой тук. Ай, сезоха го бот на този миньон. Боцна, че. Чай, дай да умираш там. Тя Аз няма не мърда. умирам, аз убирам. Аз така, забирай всички миньони. Взимай ги. Много ясно. О, ултимейт, бро. Само да дойдат леко и умират. Викаш само да се приближат. Опа! Биява! Човек, нищо не удръж пала, нищо не удръж пала. Да. А сам ги бие, бе. Бия тарева! Какво правиш според тебе, брат. човек? Брат, миснах си кюто, ти утис. Пази ма да И бъде. мислех си аз кюто. Не можах да... О, майко! Колко, вижте колко е. Нико да вида, бе, брат, какво да вида? Кажи му сега на Сезо. Сезо, тапак. Але бах ти сета, човек, ти тук катиле. Не се какво да прави само. Един път. Какво ще мога да взема той? Брат, брат. За неща партия ДПС. Бро, като нападаш, като искаш да продължава напред да бием. Може нещо трябва да пробваш, трябва да пробваш Зикс, човек, те с бая яко става. Знам бе, аз съм го играл Зигс бе. По-яко от Зера. Нека бе, ай ще долу за следващата игра. Да, ама Зерът пък удра повече с Зиг. Аре ма, оцели нещо, аре ма. Гледай, кюто не може да си оцели, моля. Въй, моля си тук. Я, Сезо, тъкни тап. Тап. Тъкни тап, я. Още. Емиле, малко фарми имаш. Да, така. Айде, о, аре ма. Гледай там на къде бяга. Ти. Брат, умираш, бе, бягай, бут. Абе, залепиха ма бягай ми вика. Залепиха Много ма вика. мърдам, бягай ми вика. Залепиха ма вика, брат. Да, видя ли как ме лепнаха? Але, Майк. бах Сезо. Чакай, че не можа да ви добре. Не псувай, не дей да псуваш на майка, Сезо. Не псуваш на майка. Това майка, бе, не съм казал майка, бе. За майка. Не псуваш на майка. Да, бе, извинявам се. Не, Мога да го наричаш както искаш, на майка не се псува. Да, бе, без да искам. Не съм искал. Кажи извинявай. Извинявам се. Ще ме стакара. Не е било нарочно. Извинявай, мило другарче. Ама не на мене, на него. На който и да е, там, на всичките. Извинявай, другарче, повече няма да правя така. Братари, умри, бе. Това тук е. Он е, бе, он е оцели, бе. Чакай, не. Идва. Да те хилна ли? Чакай, нема кило. Да, хилни. Браво, бе. Браво, бе. Знаеш? Добре, браво. Смазахме ги. Аз с теб се смазах. Ще пребера да ста хилна. Виж мастера не те прибере сега. Колко пусна тази бомбичка? Коя от За всичките? колко пусна тази бомбичка да се стреляш? Да има, бе. Има. Ако мастери не Айде, дойде... взимате бутата и кулата. Удрай кулата! Стига, бе, бягай, не мога да вземеш. Мога да я взема! Сега ще умреш, бе. И я чупя! Сега ще умреш. Бягай оттам. Виж го тъпия Той се Сезо. кулата мога да я Сезо, ти знаеш счупя, ли ако на си- спасива какво правила? Знам много добре, не е пасива това W-то е, брат. Да, бе, който и да е там, боли макура. Бро, не отивай там, аз се прибирам. Изпусна.
не. Ами, виж ми кръвта, мисля, че ще разкувам. Виж тази стъпка хилитра. Оп, чакай, виж тази къща с тънки един път. Ти да видиш. Ти да Сезон? видиш всяка е тури. О, брат, вземи скенер да махаш такова, бе, да махаш вардове. Вземи един скенер, бе, върни за мен скенер. Не. Върни се за мен Викам, скенер. Абе, ко беше той скенера, бе, човек? Абе, да махаме вардовете, бе. Оракъл ли? Оракъл, ко беше? Чакай, Оракъл Айде, ли? да умря нашата. Бягай, ма! Бягай, ще умреш. Бягай, ма! Кишма! Чума! Окей, айде, Оракъл ли, нали така? Взе го. Айде, ще сканираме и ще чупим кой ти падне. Няма да има оцеление. Толкова прави, бе. Мастър ще отрепим, но няма какво ще отрепим. Браво. Бах ти се еба. Това! Глед, ай, то е много балумен, бе, то тъпкът! О, не, бе, баше! Моля да, толкова бавен, то. О, що толкова бавен то, бе? Зад имаме Калино. Божо, моля, аз бия един, а той бие някакъв друг, бе. Кажува наша. Може ли, бе, брат? Може ли да има толкова просто хора? Билмиорум. Сезо Билмиорум. Как да играеш с такива хора, бе? Не мога сам, бе. Его и толкова пак го заключих. Не бе! Хайде, умря. А, Е, та той умря. ще умре. Браво. Не, миньон ще умре. Яо! Добре. Яо! Ще Айде, флаш, начак. Къде флашваш, бе, наш? Еми, всяко правим. Всяко правим. Айде. Бах ти Сезо. Открадна киловете. Края ми кила, ей. Трябваше ти да откраднеш кила, не Сезо. Сезо, пушиш линията. Беше пъшна, ама не мога. Пушни линията, ман. Какво да пъшна, бе? Спайк пъшва ли? Пушвай, бе. Вземи ти амат. Да, тая, бе. Аре, бе, нищо не мога да си купя. Нямам място. Аре, пушвай по-бързо, ще му фризне на това. Бахта, бунака, виж сега как му го направи да му фризне, баш. Гледай, цъкни на колата само, цъкни на колата. Екстра, ще пъшне към нас. Бахта. Аз мога да щупя колата. А, та път. нали знаеш, че мога Аре, да бе, щупя бой, бе! Бой, бе! Да, тук, бе, Да, аре. много яко в лигата. Абе, той арето е много слабо, бе. Как го крада човек, гледай. Виж го, краде кила и нищо няма да направи след това цяла игра. Краде и нищо не прави. Кой да умира после. Не сега то нашия пак това. Ауп! О, нашата кола долу си е чупила. Ми ти кой търсиш тука, вари долу. Варе. Еба! Ой, ти отстрани от кола! Ей, чупиха колата. Кола прато. За нашата партия ДПС. Сезо? О. Това ще да много яко като играш пайк и като утнеш някой да го убиш да ти се пуска тази песен. Стега. Ти А, Опа! бягай тук такава да бе. Ти тя е за излопа? Ти умряха, бе. Ей, не са! Аз То умрях. умря, бе. То умряла. Брат, ти къде, бе? Ти умрях. Взимава дъск, блед, аз се чуда, що не мога да такова. А, то път го прави. Боже, видя ли му? Остави ме да умра. Видя? А сега той ще умре, защото е бунак. Сезо имаш толкова. Знам. Бах ти Сезо бунака. За нашата партия, дето. Той всеки ще умре. Боже, какви са тези черни магии, да ми правиш?
Аз се разберем тя. Той иска да умира ли, бе? Сезо. Айде, той умря. Сезо, Кажи, бе. ти си любимото ми ябик. Нали? Виж го, Козе, ма не това, бе. Ти кой? Не това, бе. Какво да взема, бе? Цъкни тап. Аз им чупя кулата. Взимай леталите, бе. Глупак, какво е това, къде го взимаш? Да има, бе. Взимай леталите, бе. Тези това ти трябва кръв. Кулата си. Виж го, майна. О, след това е там, знаеш какво ще вземеш? Кой ще за? Кой си? Edge of Night и Guardian Angel приключваш. Това ти е билда. Ти се, бе. И ще ги ебаш в майките. Ама не в едно 3, не едно в 3 сезон. Така, бе. Не едно в 3 сезон, не сте приготвени. Не едно в 3. Айде сега скачай. Бой го, бе. Уп. Давай, другите къде са? Има драма. Бой ги, бе. Не става, мама. Къде си, бе? Не знам, бе, човек, тази какво прави? Айде дръпни някой, бе. Това не става за нищо, бе, човек. Ай. Никъде не изстава. Дай, Ти се башни. виж го, майна. Бах, тъпия сезон. Брат, ти си лут. Иначе, била горе-долу. Бил горе-долу, малко ми сплена. Видях, че има мисъл за първи път от тебе. Малко ми сплена. Тук има 9 кила, бе, хора. Остава тук. Емиле, О, за първи път виждам мисъл в Сезо. яс бе. Браво. Брат, малко ми спленах там, ама какво се прави? Няма нищо, Сезо, няма нищо. Лека по лека. Не Не можах. имал първи. За колко струва, бе? Бах ти Сезо, майна ги еба. Еба ги малко пути. 800 и нещо. Емиле, един че ти кол, няма ли да ги ебеш малките путки? Малки, ако са не. Що? Не съм оня. Добре, ти на колко години си? Така. Арева наша, гасва. 30. Да. Добре, някаква 17 годишна, примерно, няма ли да я изклопаш? Не, ти биде ли с това така? Да получиш великата титла на педофил. Абсолютно. О, не. Аз съм виж. Брат, Ари, оцелете го, никой нищо не мога да оцели, бас. Не бе, то 17. Някъде, бутайте го, не стои там, То, па, какво прави, бе? 17 е добре, мая. Трябват ми 10 секунди. Трябват ми 10 секунди. 5 секунди. Аз дебой се да виж колко е махтал. Полудята е игра. Ти го... Агресира се. Спи там, който се падне, който. Виж го сега тук се надъха и ще се усере накрая. Ево. Ай. Ай. Назад. Дебой се да влезе. Емиле, моме Калино, примерно, кое е на 16-17, няма ли да я удариш едно модо? Не, Бах ти, майна. аз съм добър човек. Лудо, брат. Сезо, ти ще я удариш модо, нали? Тук това. Ли, Не, сенгата. попити го. Ли, сенгата. Айде, бомба. Ау, който е? Бомба. Който е хубей. Съм се за това се Брат. Помощ, умирам. Аре бе, Сезо е. Да гледам кумаса ми. Това ми свърши. О, Аeroplane. Стига имаш 4 кава, стига имаш 4 кава, наркоман, пак не са, бе. Виж го, пак не са, наркоман.
Еба и Сезо, нагъл Сезо. Да. Гладен човек е гладен. Гладен е човек. Ай, стара, Сезо, 20 имаш ли км. не? Сезо, Ау. на някой 16-17 годишно ще удариш ли едно младо? Стига, брат, стига. Аре, кажи бе, Не, да бе, се не, срамувай. не е хубаво, не е хубаво. Това е елементарен въпрос. Отговор. Виж, ти го питаш, той ти казва не е хубаво. Не казва дали ще го направи или не. Да, и това ме притеснява. Защо така, човек? Не, бе, не е хубаво така, човек. Цяло не е хубаво. Ама, Сезо, ще май, направиш ли баби. не, ама Не е хубаво да се прави така, човек, ти от. знам, че не е хубаво, човек. Бах ти Сезо, майна, направо ги иба. Бе. Много бърз то, бе! Фани го, бе! Бахта в джина, човек. Много бърз, бе. Що толкова бърз Джин ли? то? Вин ли каза? Джина, бе. Не бе, никой да не идва тук. Бием барон. Не бе, вика никой да не идва. Геге, сега нещо тук самият. Барон, мен ме бил. Сезо да те бия ли едно на малко след тази игра? Какво прави то? Айде малко сега да ти правят хубаво на газа. Помощ! Айде, те са пак по нашата обаче, гледай. Ай, Помощ! Але бати, пак. Един се бе, аз го убих оня. не знам, Ау, човек, ау, трепи ги там. не. Далеч, настрани. Той ми каза, че са били трима там, човек. Толкова са. Отидох и умре. Его, мастера. Ти да видиш. Опа! Бах ти Сезо, майна, гледай какво ги прави. То Люси на какво правил? Ти да видиш. О, книгата не ще ме купила. Остай да го взема, бе. Коя книга? Да, Моро... Дето викам Полестър. Мороленомикон. Морален име. Да, Айде, виж тай на кръв. Полестър. Море удеме. Морален окъм. И така пише. Не съм му дал аз името на това чудо. На тебе не ти трябва такова. Боже, още само на колко ме екзекюта, човек, гледаш? Книгата е идеална. И какво си мислиш, ще вземам нещо да отилвам? Аз вземам демидж. Най-големия педерас обаче. Дръж ги там, стои там. Браво. Да, света. Трябваше да удариш челна, мам. Да? Тя ги е страх от тебе, ама. Аре, удари го, Емеля. Какво му каза Меле? Не, мил. Меляк ли му каза? Бро! Гледай как умирам. Виждам те как бягаш. С животите. О, взех книгата. Тази книга не ти трябва да по-бил дължал. Гледай го, фърли ми го от тук, брат, ти утни си, бе. Тази книга винаги съм я ползвал, брутална е. Ти си пак ти лудя, май. Аз ще видиш какъв гейм си карам с тия. Гейм трябва да казвам Тази книга не му трябва май, бе. Трябва ми. Ползвал съм я една от най-бруталните. Може да я заменя с шапката след това. Shadow Flame ми трябва да взема. Дедкап не си взел, море узимаш. Защото не ме интересува, защото е много скъпо. Ай! Пак сме такова. Да, все пак сме такова. Влиза. В кръстото се. Ай! Абе, аз точно съм тук спира играта, виж. Колко прави. Бягай, бе, Сежо. Свърши маната. Сезо? Йо. Ове. Знаеш какво трябва да видим с тебе? Да видим. Какво трябва да видим. Да.
оня сайт, къде го гледаше оня път, помниш ли? Кой вас, лигата ли, бе? Не, къде гледаше за курви. И ко? Трябва да видим дали има някакви по-малки такива, под 18. То. Оп. Не, брат, нека има цели султ. Как ти улта 0-9. After you. Убий го. Давай. Аз видих на себе си, човек. И къде отида? Ой, къде? Нека е тука, не знам. Тук е. Се крие, бе, удри тая, бе. Удрям колко мога. Чакай, кудри става? Гея, ако можеш някой да удари един път кулата. И къв суплекс му лепна на там. Ти да видиш къв суплекс му игра. Да. Абе, чат трябва да си пусна човек, дизейбъл носа. Пам парарам пам, дизейбъл носъм чат.